Добър вечер на всички. Тази вечер темата е озаглавена Откровение на любовта. Искам да започна с един цитат от Духът на пророчеството, който е много значителен във връзка с размислите ни тази вечер. Така и Христос постави своя шатър сред нашето човешко местопребиваване. Постави той своя шатър край нашите шатри, за да живее между нас и да ни запознае със своя божествен живот и характер. Неговото човешко естество го свърза с нас, човеците, а божествеността му дава право на Божия престол. Като син човешки, той ни дава пример на послушание, като син Божий ни дава сила, за да бъдем послушни на Бога. Книгата е Оправдание чрез вяра. Разбира се, това можете да го намерите и в живота на Исус. Интересно, няколко изречения ни показват колко е важна смъртта на Господ Исус Христос, че тя не е просто смърт, а тя е възможност човешкото да се съедини с Божественото. То е възможност човека, Исус Христос, да ни учи на послушание, а Бог, Божия Син, да ни дава сили, за да бъдем послушни. Въплощението на Божията любов всъщност е въплощението на Господ Исус Христос. Откровение за Божията любов е въплощението на Господ Исус Христос. Неговия живот е откровение за Божията любов. И ние също можем да бъдем откровение за Божията любов, ако живеем живота на Христос. Има смисъл в това, което е направил нашия Господ. Затова, защото ние получаваме не само възможността да разберем кой е Бог, разкрива се неговия характер в живота на Исус, но и да получим сили да бъдем това, което Той иска от нас. Чрез Христос Бог и човека са съединени. Това не би било възможно заради греха, но чрез жертвата на Христос човека и Бог са съединени. Защо рождението на Исус стана едно велико събитие, неповторимо събитие, събитието на всички времена? Защо? Какво казва Свещеното писание за това? В Евангелието от Йоан, 14 глава, и там в стихове 8 и 9, обърнете внимание какво казва Свещеното писание. Йоан, 14 глава, стихове 8 и 9. Филип му каза: Господи, покажи ни Отца и ни е достатъчно. Исус му каза: толкова време съм с вас и не си ли ме познал, Филипе? Който е видял мен, е видял Отца. Как казваш ти: покажи ми Отца? Винаги, когато чета този текст, влизам съвсем естествено така от само себе си, влизам в ролята на Филип и си задавам въпроса: колко време съм с Христос? Познавам ли го? Успял ли съм в Исус Христос да видя всъщност Отец? Успял ли съм в това, което е направил Исус, да видя откровение на Божествената любов? Аз съм от 85-та година в църквата. От 85-та година чета Библията. Малко по-рано, разбира се, но тогава беше моето кръщение. Чета Библията. Проповядвам Евангелието добре. Едва ли не, това са всички положителни черти, които биха могли да се изтъкнат за един християнин. Но аз се запитвам: добре, въпреки всичко това, което съм правил до ден днешен,
И продължавам да изучавам Библията, продължавам да проповядвам Евангелието, но въпросът към мен е както към Филип. Въпросът е: познал ли си ме? Толкова време съм с вас. Познаваш ли ме? Не ме ли познаваш, Филипе? Така Исус задава въпроса. Успял ли съм в живота си да видя Отец? Успял ли съм чрез живота си да стана откровение за божествената любов? Затова, защото Отец, Бог, толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Ето, това е един израз на Божията любов. Това е едно разкриване на Божията любов. Исус Христос е откровението на Божията любов. Неговата жертва е откровение на Божията любов. Аз и вие, нашия начин на живот, взаимоотношенията ни могат да бъдат откровение на Божията любов. Затова аз се запитвам, по същия начин, както Исус пита Филип: толкова време съм с вас, не си ли ме познал, Филипе? Питам себе си, питам и вас: познаваме ли добре нашия Господ Исус Христос? Познаваме ли тази единствена възможност за откровение на Божията любов? И така, чрез въплощението на Христос, чрез раждането на Господ Исус Христос, чрез Неговия живот, смърт, възкресение, човек и Бог станаха едно. Това е една привилегия, която небето оказва на човечеството. Човек и Бог станаха едно. В такъв случай съвсем естествено възниква въпроса: Бог ли е Исус Христос? Твърде много полемики има и злоупотреби с този въпрос. Аз ще се спра единствено върху един текст, който е много ясен, и това е текста в 1 Йоаново послание, 5 глава, и там 20 стих. 1 Йоаново послание, 5 глава, и там 20 стих. Бог ли е Исус Христос? След като Той се въплоти, след като стана човек, живя между нас, човешкото и божественото станаха едно. Добре, в такъв случай Бог ли е Исус Христос? Чета 1 Йоаново, 5 глава, стих 20. Знаем също, че Божия син е дошъл и ни е дал разум да познаем истинния Бог. И ние сме в истинния Бог, в Неговия Син Исус Христос. Този е истинния Бог и вечен живот. Вижте колко ясно е казано, колко недвусмислено е казано: този е истинния Бог и вечен живот. Исус Христос е Бог. Исус Христос е откровение на Божията любов към човека. Чрез човека Христос ние можем да се съединим с Божественото. Човек и Бог стават едно. А чрез Бог, Исус Христос, ние можем да имаме сила за послушание. Човека Исус ни даде пример как да бъдем послушни. Ако това е възможно за човека Христос, за този, който се въплоти, за да ни даде пример, тогава е възможно и за всеки, който вярва в Него. Искам да прибавя още един текст в Колосяните, 1 глава, стихове от 15 до 18. Колосяните, 1 глава, стихове от 15 до 18. Той е образ на невидимия Бог, първородния на цялото творение, защото в Него беше създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимо и невидимо, било престоли или господства, или началства, или власти, всичко беше създадено чрез Него и
за Него. И Той е преди всичко, и всичко чрез Него се крепи. И Той е главата на тялото, т.е. на църквата. Той е началото, първородният от мъртвите, за да има първенство във всичко. Вижте колко ясно говори Свещеното писание за това, кой е нашия Господ Исус Христос. Както казахме, и както съм озаглавил размислите ни тази вечер, Христос е откровение на Божията любов. В Него ние можем да разкрием Божията любов и обратно самия Той ни разкрива Божията любов. Така че всеки, който приема Исус Христос, той приема една ненадмината любов. Една любов, която може да има единствено и само в начина, по който Христос дава пример. Човека, който вярва в Христос, той обича както е обичал Христос. Човека, който вярва в Христос, той има истинска любов в себе си към Бога и към хората около себе си. Човека, който вярва в Христос, той става възвишен в мислите си. Той става пример в думите си. Човека, който вярва в Христос, той е чист по сърце и с преобразен характер. Това са привилегии, които могат да имат всички, които вярват в Христос. Така че това, че Бог, че човека Христос ни дава пример на послушание и в същото време Бог Исус Христос ни дава сили за послушание, е нещо, което ние не само трябва да разберем, защото е казано, а трябва и да го изпитаме в живота си. Трябва да имаме личен пример в това отношение, който ясно да се вижда и от другите хора. Аз и вие можем да бъдем откровение на Божията любов. Апостол Павел говори по своеобразен начин за това в Ефесяните 5 глава и там във 2 стих. Обърнете внимание какво казва текста. И живейте в любов, както и Христос ни възлюби и предаде себе си за нас, като принос и жертва на Бога за благоуханна миризма. Живейте за Бога. Ако имаме призив от Свещеното писание за това, това означава, че е възможно. Възможно е за теб, възможно е за мен да живеем за Христос. Да бъдем откровение за Божията любов, така както Христос беше откровение за Божията любов. Ето какво допълва апостола в посланието до младия работник Тит. В Тит 2 глава и там в 14 стих е записано: който даде себе си заради нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие и да ни очисти за себе си народ за свое притежание, ревностен за добри дела. Тук искам да се спра и да попитам себе си, да попитам и вас. Ако аз и вие сме народ, който Бог е очистил, народ за себе си, народ за свое притежание, ние сме Божий народ, така казваме много често, тогава ревностен ли си за добри дела? Ревностен ли съм за добри дела? Или отново тук ще тръгнат полемиките за това дали човек трябва да има дела или да има вяра. Аз смятам, че между адвентистите този въпрос е разяснен и ние разбираме ясно какво казва Свещеното писание, че вярата без дела е мъртва и едното от другото не може да бъде отделено. И ако нашия Господ ни е дал пример в това отношение, тогава, ако ние сме Божий народ, тогава ревностни ли сме за добри дела? Желаем ли така да живеем? Хората, които познават Христос, са с възвишени мисли, с чисто сърце, имат любов помежду си, те са с преобразен характер. Виждаме ли себе си в тези думи? Това е толкова важно за хората, които са християни, които са Божий народ и които имат възможност да бъдат откровение за Божията любов. Кое е най-великото откровение, което
се случва с въплощението на Христос. Ясно е, че се разкрива Божията любов. Ние цитирахме златния текст. Но нека сега да проследим записаното във 2 Коринтияни, 4 глава и там 6 стих. 2 Коринтияни, 4 глава и там 6 стих. Защото Бог, който е казал на светлината да изгрее от тъмнината, е този, който е огрял в сърцата ни, за да даде светлина на познанието на Божията слава в лицето на Исус Христос. Брати и сестри, ние не можем да отделим Божията любов от Божията слава. Бог е едно. Но обърнете внимание как тук апостол Павел специално говори за това, че аз и вие в Исус Христос имаме познание за Божията слава. Питаме, какво представлява Божията слава? Ето, погледнете Христос. Погледнете Неговия живот. Това е пример за Божията слава. Това е откровение за Божията любов. Познатия текст в Йоан 17 глава и там 3 стих казва: а това е вечен живот, да познаят теб, единния истинен Бог и Исус Христос, когато си изпратил. Откровение за Божията любов. Разкриване на Божията слава в Исус Христос. Така че това е най-великото откровение, което ние с вас можем да имаме. Нещо, което ни е открито, нещо, което е за нас. Божия народ трябва да бъде ревностен за добри дела. Божия народ, на когото е открито Божията любов, открита е Божията слава. Чрез саможертвата на нашия Господ Исус Христос стана възможно общуването между Бога и човека. Бог е свят. Човека съгреши. Възможността да се съединим с този Бог, който е разкрил славата си и в същото време любовта си, тази възможност ни е дадена в Исус Христос. Брати и сестри, когато говорим за Божията любов, ние не можем да пропуснем най-важното. Защо дойде Исус в този свят? Защо се въплоти? Пасторът ти преди малко каза, че той е откровение на Божията любов. Да, казах. Ти каза, че той разкрива Божията слава. Да, казах. Но нека отново да зададем този въпрос за това, защото тези двете са много важни. Но тук има нещо, което директно касае персонално всеки един от нас. Защо дойде Исус на този свят? В Евангелието от Лука, 19 глава и там 10 стих е най-познатият текст и затова реших него да използвам. Лука, 19 глава, 10 стих. Ето какво казва свещеното писание. Понеже човешкия син дойде да потърси и да спаси погиналото. Някои преводи казват изгубеното. Защо дойде Исус? Защото Той е откровение на Божията любов. Защото Той е откровение на Божията слава. Но Исус Христос дойде, защото Той трябва да потърси и да спаси погиналото. И Той го направи. Затова освен Божия син, освен Исус Христос, освен Твореца, освен това е истинския Бог и вечен живот, ние наричаме Исус Христос и нашия Спасител. Защото Той дойде да потърси и да спаси погиналото. Нека да прибавим още един текст. Евангелието от Йоан, 10 глава, 10 стих. Лесно се помни. Йоан, 10 глава, 10 стих. Крадецът влиза само за да открадне, да убие, да погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Да, това е откровение за Божията любов. Да, Исус е откровение за Божията слава.
Да, той е дошъл да потърси и да спаси погиналото. За това е дошъл. Но тук текста още казва. Той е дошъл, за да могат хората, които повярват в Него, хората, които бъдат Божий народ, да имат живот и да го имат изобилно. Точно тук е момента. Исус Христос ни освобождава като Спасител от греха. Исус Христос покрива нашето минало и ни дава една нова възможност, както ние казваме, дава ни втори шанс. И въпросът тук е как започва новия живот, който ни е дал възможност Исус Христос да живеем. Новия живот, в който Божия народ трябва да бъде ревностен за добри дела. Вижте как текста сам подсказва това. Но нека да видим примера, записан в Евангелието от Йоан, 8 глава и там 11 стих. Главата, 8 глава на Евангелието от Йоан, разказва за една блудница, която е хваната в прелюбодейство. Затова те буквално, тези, които я хващат в прелюбодейство, буквално я влачат и я довеждат в храма. Исус се намира в храма и те буквално я блъскат грубо и тя пада пред неговите нозе, а те, държейки камъни, я обвиняват и казват, че Моисей ги е научил да убиват такива с камъни, които нарушават заповедта, които блудстват. А ти какво ще кажеш? Какво да сторим? Всички, които познават тази история, знаят, че Исус се обърна към тях, след като първо пишеше по земята и им каза: който от вас е безгрешен, нека пръв да хвърли камъка. И понеже много смисъл има в тази история, аз няма да преминавам бързо през нея, но няма да я преразказвам, няма да правя анализ на историята. Но искам да прочета 11 стих. Това е развръзката на самата история. Защо дойде Исус на този свят? Той дойде, за да потърси и да спаси погиналото. Той дойде, за да съедини божественото с човешкото. Той стана откровение на Божията любов. Той ни разкри Божията слава. Той ни направи Божий народ, за да бъдем ревностни за добри дела. Ако сме живяли в грях, в безчестие, то след като сме получили оправдание чрез жертвата на нашия Господ Исус Христос, тогава трябва да живеем разумно, ревностни за добри дела. Как го казва това Исус на блудницата, която остава сама с Него? След като Той казва: който от вас е безгрешен, нека пръв да хвърли камъка, абсолютно всички се разотидоха. И така Исус остава сам с тази жена. Чуйте какво се случва. И когато се изправи и не видя никого освен жената, чета 10 стих, Исус си каза: жено, къде са тези, които те обвиняваха? Никой ли не те осъди? И тя отговори: никой, Господи. Исус каза: и аз не те осъждам. Иди си и от сега не съгрешавай вече. И аз не те осъждам. Иди си от сега не съгрешавай вече. Това е един страхотен пример не само за Божията любов, но за Божията любов, която дава посока на човека, който става част от Божия народ. Човека, на който му е разкрита Божията любов. Прощателната сила на Божията любов. Ето, иди си, не те осъждам, иди си от сега, не съгрешавай вече.
Исус посочва на тази жена, която е оправдана чрез жертвата му, посочва и един нов път. Не съгрешавай вече. Момент, пасторе, все още той не беше умрял на кръста. Как така? Ами, брати и сестри, в Стария Завет ние имаме абсолютното уверение от пророчествата, които са дадени и записани в Свещеното писание, от жертвената система в светилището, ние имаме пълното уверение, че Исус Христос е жертва за всеки, който вярва в Него. Така жертвата, която е била готова, но не е била принесена, в Стария Завет е наречена пролиптична жертва. Така се спасявали старозаветните, гледайки напред към тази жертва. Тази жена се срещна с Христос. Тази жена получи нов шанс в живота си. Нейното минало беше покрито. Иди си. И аз не те осъждам. Иди си. И от сега не съгрешавай вече. Исус посочва един съвършен път за живот, за нов живот на тази жена. И този съвършен път е не съгрешавай повече. Към какво я насочва? Разбира се, че я насочва към Божия закон, който е откровение на Божия характер. Разбира се, че я насочва към това да разкрие себе си в принципите, които разкриват Божия характер. И ако тази жена искаше да остане като част от Божия народ, и ако аз и вие искаме да останем като част от Божия народ и да бъдем ревностни за добри дела, тогава от сега не трябва да съгрешаваме вече. Това възможно ли е? Брати и сестри, става дума за съзнанието на човека. Ако Христос е изпълнил твоето съзнание, ако Христос чрез собствения си пример те е направил чист по сърце, възвишен в мисли, преобразен в характер, тогава е абсолютно възможно да си идем от тази велика среща с Него, оправдани даром чрез Неговата вменена правда и от сега да живеем, пазейки Божиите заповеди, откровение на Неговия характер, разкриване на характера на Бога. Много хора казват, че ние не можем да пазим Божиите заповеди и това ми звучи малко като аз съм християнин, обаче не мога да живея като християнин. Аз съм християнин, ще си живея като светски, затова защото не мога да пазя Божиите заповеди. Звучи противоречиво, затова аз няма да коментирам такива изявления. Иди си от сега, не съгрешавай. Единствено Божия закон посочва какво е грях. Така че да знаеш дали съгрешаваш или не съгрешаваш, трябва да имаш не само познание, но и да вървиш в пътя на пазенето на Божиите заповеди. Когато Исус Христос се въплощава, Той става откровение за Божията любов. Той ни дава възможност и ние да бъдем откровение за Божията любов. Той става откровение за Божията слава. Така че този Бог да даде сили на своя народ да живее по начина, по който Той изисква в 10 Божии заповеди. Невъзможно е да си оправдан от Исус, да си част от Неговия народ и да живееш както си живял до сега. Това е абсурд. Иди си и от сега не съгрешавай повече. Това е, което се случва чрез въплощението на Христос, чрез жертвата на Христос. Защо дойде Христос? За да потърси и спаси погиналото. И ето Той прави това с тази жена. Тя е вършила тежък грях
на нарушаване на 7-та Божия заповед. И той казва: не те осъждам. Иди си от сега, не съгрешавай повече. Можем ли да приемем това предизвикателство, братя и сестри, така да живеем, не съгрешавайки повече, да живеем достойно според званието, което имаме като Божий народ, да бъдем и ние откровения на Неговата любов, да бъдем откровение на Божията слава, която се изявява в един преобразен живот. Възможно ли е това да се случи? За всичко имам сила чрез Исус Христос, който ми изпълва, Исус Христос, който ми дава сили. За всичко имам сили чрез Исус Христос. Ти имаш ли сили чрез Исус Христос? Преди известно време разговарях с младо момче, което се беше кръстило преди около 2 години, но това се случва някъде в чужбина. Когато той идва в България, ми прави впечатление, че добре познава Божиите заповеди и като младо момче бързо наизустява текстове и беше научило 10 Божии заповеди. Винаги, когато разказвам този случай, си спомням и за един наш брат Ватман от София, който знаеше книгата Откровение на Исус от Откровение 1 глава до Откровение 22 глава. Така че това момче също не изостяваше текстове и знаеше 10 Божии заповеди на Исус. Един ден се случи така, че той започна не един път, но многократно да нарушава 4-та Божия заповед. А 4-та Божия заповед казва: помни съботния ден, за да го освещаваш. 6 дни да работиш и да вършиш всичките си дела, а на 7-я ден, който е събота на Господа твоя Бог, да не вършиш никаква работа. Той знаеше много добре този текст, защото го цитираше наизуст и въпреки всичко, многократно той нарушаваше тази Божия заповед. Когато седнах да говоря с него, той ми казва: ама Библията казва да не ви осъждат за никакъв ден, новолуние или събота. Останах учуден, че той прави тълкование на тези думи на апостол Павел по такъв начин. Останах учуден. Той ми каза, че деня, който е отменен, е събота, а сега първият ден на седмицата е все едно събота. Останах учуден. Затова го попитах: можеш ли да ми кажеш кой ти предаде библейския курс? Разбира се, той ми каза. И тогава аз останах учуден за това, защото този човек, който ме е предал библейския курс, е много верен в истината човек. Обърнах се към младото момче и му казах: тогава ти не си слушал внимателно. Върни се от дома си и прегледай всичко в библейския курс. От А до Я. И след това ще седнем и ще говорим за съботата. Казах му, че трябва да си прочете Евреите 4 глава. Трябва да разбере, че ако се счита част от Божия народ, има само един белег за това. Брати и сестри, защо в контекста на темата ни тази вечер говоря за пазене на Божиите заповеди? Затова, защото когато говорим за Божията любов, за откровение на Божията любов, когато говорим за следване на примера на нашия Господ Исус Христос, когато говорим за един живот, който е откровение за характера на Бога, ние не можем да подминем Божиите заповеди, които са откровение за този характер. Да, братя и сестри, когато говорим за това, че Исус е дошъл да потърси и да спаси погиналото, не можем да не се сетим за многото примери в Свещеното писание и особено за този пример на блудницата, която не е осъдена от Христос, но Христос й казва:
Иди си и от сега не съгрешавай повече. Ако Христос е простил всичко, ако Той е покрил миналото, ако Той ѝ е вменил праведност, за да може тя да продължи да живее един нов живот, тогава Той и казва: не съгрешавай повече. Това респективно означава: пази Божиите заповеди. Това е апел към съзнанието, към новото съзнание на човека, който е повярвал в Христос. Моля ви, нека задълбочено да изучаваме Библията. Хубаво е да знаеме текстове наизуст, така както това младо момче знаеше. Но това, което знаем наизуст, трябва да е част от онова, което вярваме. Бог да ни благослови и да ни помогне да разберем, че ние можем да бъдем откровение за Божията любов. Ние можем да бъдем откровение за Неговия характер. Нашия живот може да разкрива това, ако като Божий народ сме ревностни за добри дела, ревностни в пазенето на Божиите заповеди, защото именно по този начин се разкрива характера на Бога. Откакто сме повярвали в Бога, можем ли да кажем за себе си, че живота ни разкрива характера на Бога? Може ли, поглеждайки нашия живот, поглеждайки нас, хората да учат Божиите заповеди? Може ли да се случи това? За всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепя. Бог да ни благослови. Амин.